Здравейте в още една много лесна и вкусна рецепта за постни сладки. Започваме като ще приготвим сиропа, за който са ни необходими класика, захар и вода. Оставяме го да повари 5 минути, да се сгъсти и след това го охлаждаме напълно. За сладките ще са ни необходими 200 мл бира, към нея прибавяме 200 мл олио, след това смлени орехови ядки, брашно, бак пулвер и ванилия на вкус. От цялата тази смес правим едно хубаво тесто. Получава се много лесно, буквално 2-3 минути ви трябват и сте готови. А от тестото оформяме топчета, които редим в подготвената тавичка за тази цел. Оформяме средно големи топчета, точно както показвам. Слагаме по една орехова ядка за разкош и печем на предварително загрята фурна до златист цвят. Внимавайте да не ги прегорите, тъй като са много крехки. И последна много важна стъпка е да залеем горещите сладки буквално веднага от фурната с студен сироп.